Добре дошли отново в студиото на предбанята. Нека сега да хвърлим един поглед какво беше направено в областта на спортната инфраструктура между 2009 и 2012 година. Зала Арена Армеец, допинг лаборатория, Белмикен, спорт палац Варна, зали за борба, джудо и спортна стрелба в Дианабад, зала за спортна гимнастика на стадион Раковски, ремонт на тренировъчното игрище на Академик на 4-ти километър, концесия на стадион Българска армия, не клати глава, спортна зала на Пловдивския университет Паисий и Хилендарски, ремонтирани стадиони в Велико Търново, Гоце Делчев и Стара Загора, лекоатлетическа писта в Русе. До 2012 година правителството е изразходвало над 13,5 милиона лева за домакинства на спортни мероприятия. В зала Арена Армеец са организирани олимпийски квалификации по волейбол, Световна лига по волейбол, тенис турнир на шампионките, международен турнир по баскетбол с участието на Барселона, Цървена звезда, Панатинайкос и Лукойл Академик, Световна купа по художествена гимнастика, олимпийски квалификации по борба. Освен това на Банско бе проведена Световна купа по ски, 3,3 милиона 600 хиляди лева. Сега да видим какви са обещанията от тук нататък. Нов национален стадион, нова база на националния отбор по футбол, стадион в Пловдив, спортна зала в Русе, борба с черното тото. Тук доста неща пропуснахте, като се почне от... Ами разбира се, защото шахматната купа на Топалов, не казахте, тя доста пари. Беше световното първенство и световната купи по мото, крос в Севлиево и Долна Малина, световна купа мъже и жени, не казахте, едновременно в една държава, в Банско, световни купи и за мъже и жени, европейска купа в Пампорово. И още мога да изброя. Залата в Челопече. Фристайл беше 700-800 хиляди долара за първи път в България. А сега какво правим с парите, които дадохме на Федерацията по тенис за базата? До година, като ви поканим на втората годишнина, има няколко обещания, нов списък. Пловдивската зала, голямата, вие дадохте само малката за университета за 2000 места, която е готова, функционира. Голямата, която е на покрив. Този прословут национален стадион нов, кога? То още няма публика, искате национален стадион. Как да няма публика сега? Любо Пенев взе да я връща малко леко по леко. Той върне публиката, ще направим стадион. Добре, има ли? Сега и този стадион върши същата работа. Да извадим 40, 50 или 100 милиона за стадион сега, да ходят 80 или 100 човека, безмислено. Прави се стадион, когато има публика. И тогава ще направим. Сега в Пловдив, примерно, вече има нужда от стадиони. В Пловдив? Защото хората ходят на матч. Нашите стадиони в София в момента са празни. А действително, когато трябва да се дадат пари за пенсии и заплати сега, предпочитам да ги дадат за пенсионерите тази година, пък стадиона може да почака, когато отбора има нужда. А може ли да очакваме това момче да го видим в Арена Армеец? Ние бяхме заедно на волейбол и беше прекрасно и аз съм му обещал само да се организират. Ще направим необходимото да си изиграе една купа и да го види българската публика. Ще бъде хубаво да се направи тук. Не зависи само от него това. Господин Борисов каза, каквото зависи и каквото може, ще помага. Само и само да се случи това нещо. Ще бъде хубаво за много и за теб зрители. и за хората ще бъде много добре. Ето сега Пиронкова изживя със сигурност. Както и да е завършил турнира, изживя нещо, което сега не се е случвало. Имайте предвид, че това сме платили и за до година, и по до година. За WTI ще бъде в България. За 3 години. И когато говорихме с шефката на Световната федерация и ще види залата в Пловдив, може след това да се направи в Пловдив, да видят и родното място на Пиронкова. По принцип, икономически обосновано ли е да се направи все пак един стадион, за да се опита едно кандидатстване, както бе в Букурещ на финал за купата на стадиона в Букурещ в момента пусте. Това са огромни пари, които се дават за едно съоръжение. Докато спортната зала, тя е много функционална. Освен спортните първенства, българската публика може да види най-големите певци, състави и звезди в света и ще продължава да се пълни. А когато имаме и в още 2-3 големи града, повтарям, както са Пловдив, Русе, Варна, те ще могат да правят и турнета и ще ги виждат много повече хора. Когато говорим за зали, да питам... Скоро финал да не чакаме.
Футболен финал. Футболен финал. При състоянието на футболните отбори няма какво да чакаме. Имам предвид кандидатстване за европейски финал. Вижте, само с това завършвам. Когато бях във Варна на една от волейболните срещи и видях как публика да се тълпи, не може да влезе, защото там са 4-5 хиляди души, а имаме фантастичен отбор, фантастични спортисти, волейболисти. Тогава казах, следващия волейболен матч ще дойде, когато им направя зала. И действително бяхме заедно, като се напълни зала, 12 000 души да ревнат, отбора стои по друг начин. Има ничко шанс, макар че те и прекрасно се представиха на Олимпиадата. Ние сме максималисти, но като си има предвид, че бюджетите за олимпиади на някои държави надвишават бюджетите на България сигурно, се представиха добре. В този ред на мисли става въпрос за строеж на зали. Да питам Кобрат Пулев за бокса какво е направено. След като бокса последните години така може да се каже, че за бокса специално, да. Аз мога да кажа за залата на националния отбор, която е в Дианабад, че по нищо не отстъпва на немските и на европейските зали. Даже напротив, смея да кажа, че е много по-хубаво от много тяхни зали. Но мисля, че това не е достатъчно. Има и други зали, клубовете. Това вече е политика на федерацията. Мисля, че клубовете също трябва да се освежат залите там, защото много от клубовете тренират в големи мизери. Големи мизери. А за спортната зала Арена Армеец мога да кажа само, че имаше много критици, които критикуваха строенето, критикуваха всичко, но аз просто се поинтересувах за някаква моя гала, за някой моя матч там. Ми казаха, че до декември е заета всеки петък и събота. Както имаше критици, така явно просто е била необходима. Затова и господин Борисов го каза, че просто средствата, които се отпускат за строенето, аз мисля, че трябва да са основателни. Да не се строи просто така, защото искаме да построим един стадион и да го строим и после да постее като този в Румъния. Това е моето мнение. А специално относно за примерно мога да кажа, за пример Спорт Палас, построени са зали, построени са много неща, които изброихте, обаче примерно мога да кажа, защото аз лично не знам, не съм се интересувал, но треньор на националния отбор и мой треньор Михаил Таков, той ми сподели, че не са много достъпни за националния отбор. В смисъл, скъпи са. И какъв е смисъл да се строят зали при условие, че не са достъпни и не могат да си го позволят националните отбори? Това е въпрос. Макар, че всичко това е едно. То е държавата, министерството, държавната политика, министерството превежда парите, а пък залата сигурно е на министерството. Не мога да си го обясна този парадокс. Но ето, че много пъти нещата не са просто така едното построяване, както и на инфраструктура и на всичко. Нещата много пъти опират и до организация. И да си заслужава това построяване. Господин Борисов, отговор. За 3 години ние сме построили повече и то в пъти от за 22 години. Ако през тези 22 години, всяка година си се е строяла примерно на 2-3 години една зала. По един ред седалки. Ако клубовете са освежавани периодично, след няма са в тази мизерия. Сега точно при да дойде. Но парите са крадени. Да. Парите просто са нашите се виждат къде са. Но защо не са достъпни? Скъпи са? Достъпни са скъпи, защото това са инвестиции, които те струват пари. И федерациите, парите, които им се превеждат, те са за издръжка. Аз ще се поинтересувам какви са цените, за да не са достъпни, но базите са ни пълни. И имайте предвид, че тук може да са заиграли, че много чуждестранни отбори идват да се готвят от България, защото на времето Спорт Палас беше ковачницата на Съветския съюз, на ГДР, всички спортисти идваха там. Това е прекрасна база. И те я знаят и в момента, в който я чухме, тръгват да я ползват. Нищо не пречи да се направят преференции, но пак казвам, в условията на най-тежката криза ние сме построили в пъти повече спортни съоръжения. Сега Йовчев преди малко ми се обади и тези... знаете, че в София направихме прекрасна зала за гимнастика. Сега и оборудването дошло в Варна и той иска да отиваме да откриеме и там за близо $500 000 оборудване, за да могат децата да тренират гимнастики там. И това е само в рамките на 3 години, в най-тежката криза. А защо няма парите на олимпийците, къде са за медалите, които бяха обещани и заложени при Олимпиадата? Кои пари има? За олимпийските медалисти. Кои са те олимпийски медалисти, които не са получили? Това го казаха миналата седмица, Кой че го не каза? са получили.
Кой го каза? Ами аз чух лично от... От кой? Господин Неков. Мисля, че каза, че... Толкова много вие видяхте колко пари сме дали в условията на финансова криза. И понеже колкото повече даваме, толкова повече викате, ма дайте и на нас, дайте още. Ма чакайте, това не е брашнен чувал. Това е бюджета. В противен случай тръгваш надолу. И ние балансираме между това да има и в здравеопазването, да има в образованието, да има парите, в културата, в музеите. И колко опери, колко театри отремонтирахме и ги направихме нови. Господин Дянков е казал, сега се сети. Господин Дянков е казал, че няма пари в момента. Господин Дянков, това му работа, да казва, че няма пари. Пари няма в цял свят. Пари няма в цял свят. Ако бяхме спечели 5-10 И когато българите почваме да работим като германците, защото питайте го, дали след 10 в Германия може да срещаш някой по улицата или отидат да спят, да почият, защото сутринта са на работа. И какво е в нашите в София. Ето, това е човек, който тренира в Германия. Принципно работят, да. Работят доста. Като казахте Германия, нека да видим нещо, което наскоро направи Кубрат в Германия, нещо, за което наистина се гордееме и когато виждаме такива кадри, не съжаляваме, че са влагани пари в по-ранен етап. Нека да видим.